Благодаря Ви за възможността да взема отношение. Аз бих искал да внеса малко пояснения и детайли, защото те са важни по отношение на това, което колегата Станислав Иванов се опитваше да прочете от едно листче, защото пряко съм участвал в тези процеси. Не е работа на днешното заседание да обсъждаме и преразглеждаме меморандума между Международна банка за възстановяване и развитие и българската държава. Само че е място, което да кажем няколко важни неща. Рамковата директива за водите е ключова директива, под която трябва да се подчинява целия воден сектор. А плановете за управление на речните басейни и плановете за управление на реките от наводнения са инструментите, които провеждат рамковата директива. Нещо повече, прословутата ВИК стратегия е една малка секторна стратегия към рамковата директива, която е следствие от всичко това. Никога няма да забравя 2014 година на една от поредните ми срещи в Брюксел, когато отговорната дирекция каза: а, България е тук, колеги от България, вие сте образец за най-зле и най-лошо направени планове за управление на речните басейни в рамките на Европейския съюз. Моля ви, положете усилия при вторите такива. Сега подготвяме третите. Никой, пак казвам, не поставя под въпрос размера на средствата, тъй като това наистина са 8 базисни изследвания и стратегически документа, които са като план за действие в този сектор. Никой не поставя под въпрос помощта, която може Международната банка да даде. Става въпрос за нещо друго. Лично аз бих се чувствал изключително по-сигурен и по-комфортно, ако Европейската банка за възстановяване и развитие оказваше тази помощ, защото, колеги, рамковата директива за водите, следствие от която са плановете за управление на речните басейни, е европейски документ. Аз не съм запознат много добре с експертизата на Международната банка по отношение на рамковата директива и нейното прилагане. Но приемаме, че те имат такъв капацитет. Второ, имайте предвид, че механизма, по който се действа, е следния. Колегата Милков каза: искам да работят български експерти. Колега Милков, работят и ще работят и занапред ще работят български експерти, защото в момента, в който, и това се видя при така наречените мастер планове, при ВИК стратегията, при стратегията на Министерство на земеделието за напояване, започва един масов рейд, в който методологията, методиката, принципите се дават от Европейската банка или Световната, но започва масов рейд в търсене именно на български експерти. Това не е лошо, разбира се, това е добре, но кои са двата проблема? Първо, авансиране на 50% като условие, за мен е изключително странно да присъства в този документ, за подготовка и организиране на екипи. Второ, имайте предвид, че когато има тръжна, свободна процедура, на отворена тръжна процедура, стойността на възлагането в общия случай, по справка от агенцията, която контролира този въпрос, цената на услугата спада с до 20-30 или 40%, между 20 и 40%. Сега тези индикативни пари тотал ще бъдат предоставени на експертите от банката. Тоест, така наречения сейвингс, така наречените спестявания, така наречената резултат от една прозрачна процедура ще липсва. Не на последно място искам да отбележа, че сроковете, в които това се прави, и начина на организация са под особено значение. Ето защо, когато ние казваме, че ще се въздържим, уважаеми колеги, ние нямаме нищо против компетентността на Международната банка, нищо против компетентността на Министерството, но начина на организация, на събиране на данни, на провеждане на финален документ, за съжаление, поетапно в годините според нас се опорочава. Ето защо ние ще наблюдаваме този процес и ще гласуваме въздържали се.